Кога се е правен този стълбище? Мале. Вече осветено и тя гледа какво става. Майко. Има вода ли? Има река. Мале, тук се слиза на обрат. Слави дед приказва за оня с пещера. Мале. Те стълби долу са здрави. Зурнице. Малко по огънати ми се вижда. Мале. Тук има огънати стълби. Стъпвайте по. Мале, тук е страшна работа. Мале, аз си страшно чух. Дано да е бил добър заварчика. Чекално и то. Ръчна клетка. Да. Страшно и. То на къде нататък да върне? Някой е слизал нататъка. То кално. Кално и. Но сме дошли до тук. Та има още стъпала надолу. Майко. Не отива там, де е Мишо. Не е стъпала. Тук трябва да дойдем лятото. Мишо. Не отива там. Горе, къде са стъпала? Но и стъпала ли са там? Да се кача после. За какво слези? Не са. Ще се очистиш. Някой си фърлял ръчната. Как ще слезем до пещерата? Няма да. Лека сега, виж къде са цапаш. Защо мина? Защо мина от тук? Че от дед мина? Много мина от там. Няма да ходим на пещера. Как ще слезем от тази скала? Няма мой се качим. Няма да ходим, Мишо. Михайле, няма мой се качиш. Не. Няма, ти скри обувки си.